На буква. Няма с малка да го напиша, като запартък. До вас не е достигнала тази информация. Иначе, вие веднага бихте си изтеглили кулите в нашия пазар. Точка. Моля ви, а? Да. Значи сърцераздирателно ви молим Много добре. да конфискувате кулите от всички подлеци, бандити, мошенници, крадци Ма хубав почерк имаш. и да ги раздадете на свестните хора като нас. Много ще му хареса писмото. Нашия адрес е улица Забравка, номер 20. За да се улесни залавянето на престъпник от полицай, МВР въвежда нов тип полицай. И това е полицай-престъпник. Малко след като е извършил престъплението, престъпникът арестува сам себе си в качеството на полицай. И в качеството си на полицай сам се отвежда до затвора. Където обаче има ключове, защото той е полицай, който всъщност в качеството си на престъпник се е отвел в затвора и като такъв той, имайки ключове от полицая, който също е, фактически успява да излезе от затвора. И когато престъпникът в качеството си на престъпник тръгва, то в него тогава проговаря качеството на полицай и полицай гони престъпник, престъпник бяга от полицай, а полицай убеждава престъпник, че той не е полицай, а престъпникът убеждава него, че той е може би полицай, който се явява престъпник. Но престъпникът знае, че е и полицай и фактически полицая хваща престъпника, но престъпникът не иска да приеме това. Често в процес на гонитба, когато полицай-престъпник гони сам себе си, се получава така, че той не знае кой е. Дали е престъпник, който е полицай, или полицай, който е престъпник на престъпника. Лягай долу. Тогава на помощ идвам аз. Наско, два пъти Наско, демек Наско Насков, Охчев. Аз съм психиатър и по тази именно причина съм завършил курсове по психопатия. Казвам се Олю, Болю, Ох, нямах. Когато на човек му дадат много проблеми, те избиват. Къде да избият по повърхността? В Сирия. Вземам ихтиол. Намасвам го така хубаво на една от моите длани, защото аз имам големи длани. Ето, с тези длани съм удушавал немалко пациенти. Някакъв клиент идва, ще му помогна. Аз имам проблем, докторе. Вашият проблем така може много лесно така да бъде разрешен. А така? Взимате Какво? две капки. От какво капки? От пикоч. Ние не искаме. Да погледнем този инициал. Какво той би означавал според вас? Като казвам би, не ви казвам, че това е две. Наско? Два пъти Наско? Охчев? Не. Това е няма. Два пъти няма, демек повтарям. Няма, два пъти няма. Какво няма? Олю. И ако сте дошъл тук за Олю, ще трябва да ви разочаровам. Олюто свърши. Приключи. Остана само едно шишенце пикач. Тата, ти достоен ли си или загубен? То и аз вече не знам точно кой съм. Не знам кой съм. И аз не знам. Бандит ли съм или съм полицай? Типичен пример на разстроение на личността. Защо разстроение не е ли раздвоение? Ами аз... Мене ме няма. Как ви няма, бе? Вие тук сте сам. Вие си представяте, че вие двамата съм аз. Как? Типичен пример. Така. За разседморяване. Така. На трахеята. Какво? Сега в момента не мога да разберем пациент ли съм или съм лекар. Кой съм аз?